Добро утро на всички! Добре дошли в Божия храм и радвам се, че можем да сме заедно тази сутрин. Вярвам, че ще имаме едно благословено време заедно, което да слушаме Божието Слово и да хвалим нашия Бог. Се надявам нашето творение да не свършва тази сутрин служба, но и в неделния ден наистина да бъдем совестни на сред хората, които са в света и познават нашия Спасител и нашия Създател. И поне на мен така доста трудно ми е било, когато се уча тези думи, да бъдам совестен на светлина, но когато съм се опитвал да говоря на невярващи хора за Бог и когато съм се чувствал най-несигурен, точно тогава Господ ми помага най-много, защото Той е верен. И Словото ми казва всъщност, непрестанно се молете и просете от Бога. И ако вярваме с цяло сърце и душа, вярвам, че Господ ще извърши очакването. Амин. Нека сега традиционно да се изправим, да се правим с тези. Yeah.
И да, ти си цар, Боже, цар на царете, господар на господарите. Моля те наистина да докоснеш всяко едно сърце тази сутрин, Господи. И наистина, Боже, да усещаме все по-силно Твоята слава и всичко, което правим, да бъде само за Твоя слава, Исусе. Обичаме те, Спасителя. Чекам те.
песни, ответен прочит 15. Не е изписан. Няма да бъде изписан на екрана. От края на майморските песни, ответен прочит 15. Това е Псалом 97. Господ царува, нека се радва земята, нека се веселят множеството острови. Огън отива пред него и изгаря противниците му от вед. Планините се топят като восък от присъствието Господне, от присъствието на Господа на цялата земя. Нека се посрамят всички, които служат на изваяните образи, които се хвалят с идоли. Поклонете се на Него, всички богове. Защото Ти, Господи, си най-велик на цялата земя. Превъзвишен си над всичките богове. Виделина се сее за праведния и веселие за онези, които са с прави сърца. Амин. И нека да пеем още една песен. Не знам защо. Както е под номер 386 в евангелските песни, тя ще бъде изписана и на екран. Не знам защо благодата своя да мен Бог е изявил. Oh.
тази сутрин, се намират в посланието към Филипяните, втората глава, от 1 до 5 стих. Нека се изправим и изслушаме с внимание думите на Божието Слово. И така, ако има някое насърчение в Христос Исус, или някоя утеха в любовта и общение в духа, или някое милосърдие и състрадание, направете радостта ми пълна, като имате една мисъл, като стоите в една и съща любов и бъдете единодушни и единомислени. Не правете нищо от партизанство или от щеславие, но нека всеки със смирено мъдрие смята другия по-горен от себе си. Не гледайте всеки само за своето, а всеки и за чуждото. Имайте у себе си същото съзнание, което беше и у Христос Исус. Амин. И сега, когато бихме искали да представим себе си пред Господа в молитва, искам специално да мислите за нашите приятели, семейство Сарафови, които ги познават, знаят, че са в тежко здравословно състояние. Тук има един хубав букет от Дали, донеси ги сестра Емилия, беше там, крайна реда. Ще се молим за нейното здраве, но тя иска с тези Дали, тези, които познават и сестра и Лили, която отмина в вечността, да си спомня с любов за нея. Разбира се, ще се молим за новото управление, за нашия парламент и за ситуацията в Близки Исток. Нека се молим. Святи Велики Божи, прекланяме сърцето си пред Твоето величие, Създателят на всичко видимо и невидимо. Ти, който управляваш Вселената от всички галактики до най-малката трева и птички. Молим те, Господи, помогни ни да схващаме това величие, да схващаме тази любов, която беше изразена в лицето на Господ Исус Христос, да стане един като нас, за да можем да те познаем в пълнота, да можем да те разбираме, да можем да разберем и по-ясно как стоим пред Тебе. Да ни покажеш, че Твоята справедливост изисква наказание за греха, но това наказание Той, Господ Исус, го понесе на кръста. Така че като вярваме в това, да имаме право да дойдем при Тебе, да Те помолим да ни простиш всеки грех и неправда, да ни очистиш и отново да възстановиш нашата святост и положение на Твои синове и дъщери. Молим Те, Господи, дай ни благодат, за да разбираме тези неща, да ги приемаме и да ги живеем. Молим Те в този час да благословиш църквата ни на това място. От най-малкия до най-големия, децата, които ще продължат неделното училище своите занимания, благослови и неделните учители. Моля те за тези, които са в тежко здравословно състояние, молим те за сестра Емилия, молим те за семейство Сарафови. Благодарим ти за възстановяването на Ярослав Хитев и за други наши мили и близки,
които сме представили пред Тебе. Господи, молим се за нашия народ. Той избра представители в събранието, народното събрание. И знаеш, че сега е време, когато трябва да се състави правителство. Господи, ние искаме по всякакъв начин тези хора да помнят, че Ти си царя на царете, Господ на господарите, управителят, върховният. И когато се съобразяваме с Твоята воля, тогава действаме добре. Знаеш ли какво става в Близкия изток? Молим Те за съхраняване на Твоите люди, които са подгонени от жестоки преследвачи. Молим Те да спреш тази война. Молим Те с думите, които Ти ни научи да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде в царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хляб от нашите същи, дай нам днес и прости дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите дълги. И не ни въвежда в изкушение, но избави нас от лукаво, защото е Твое царството и силата и славата вовеки. Амин. И сега децата, голямо училище, да излезат. В това време ние ще изпеем една песен. И тя е номер 646. Ще запеем слава песен. Тръгнахте и дойдохте тази сутрин на църква.
надявам се, с радостно настроение, с радостно чувство. Надявам се, че сте тръгнали с подобни чувства, които псалмопевецът изразява. Зарадвах се, когато ми казаха да отидем в дома Господен. Искам да ви кажа, че и аз съм дошъл с подобни чувства. Дошъл съм на църква с определено очакване. Апостол Павел и той имаше определени очаквания, когато пише до църквата в Филип. Очакване на радост. И така, пише той, ако има някое насърчение в Христос, или някое утеха в любовта и общение в духа, или някое милосърдие и състрадание, направете радостта ми пълна. Надявам се, че всички ние или почти всички сме дошли тази сутрин със светли, с радостни чувства и очакваме тази радост да се преумножи от това, че сме заедно събрани хора с такива чувства. Но разбира се, не можем да не допуснем, че има хора дошли с тревога в сърцето си. Има може би хора, които са сами в живота и понасят тежко самотата. Те имат нужда от утеха. Имат нужда от любов. Имат нужда от милосърдие, състрадание. Имат нужда някой да ги зарадва. Естествено, някой ще каже, ти, който проповядваш, на тебе се пада главната задача. Тази отговорност да ни зарадваш. От тебе зависи много дали идването на тази сутрин на богослужение ще удовлетвори духовните и душевните ни нужди. Очакваме да ни зарадваш с една хубава проповед. Да ни кажеш нещо насърчително, нещо оптимистично. Искаме да видим хората, че излизат от тук променени, с радостни чувства, насърчени. А освен това искаме да видим и как души се каят на това събрание. Искаме да видим как Божието Слово е изобличило някои хора в грях. И същевременно плачат от радост, защото са видяли, усетили са в духа си Божията милост и прощението на греховете си. Божият дух им е дал увереност, че в кръвта на Христос имат прощение за всичко, което чувстват вина, грях, недостойство. Това също е място и време всеки от нас да преосмисли в себе си. И аз разбирам тази отговорност на проповедника на това място. Да води събранието в такава посока. Тези дни ме попитаха защо лицето ми е тъжно. Не знаех, че е такова, но изглежда, че съм бил много сериозен. Да, по-скоро сериозен. Защото до нас пастирите сигнаха сигнали за проблеми и които малко ни натъжават. Разбрахме, че някои хора не се чувстват толкова добре, колкото си мислихме на това място. Какво да се прави в такъв случай? Явно, че може би радостта, това, което искаме да предадем на тези събрания, не може да се предаде изцяло на тях. Какво да се прави? В първи момент ми се искаше да кажа, ами нищо повече не може да се направи. Какво ли не правим тук в църквата? Какви ли не служения има?
изглежда, че има какво да се прави. Сигурно има какво да се работи по отношение на проповядването и по отношение на слушането на проповедите. Относно това, с каква отговорност се отнасяме към проекти, които има в тази църква, как всеки един може да се включи в нещо, а не само една малка група от хора, както се изрази един брат, теглим като магарета по много задачи на време. Как общуваме помежду си, как водим живот в света на светии, как се подготвяме да бъдем мисионери и сеячи на Словото. И разбира се, всичко това, тази работа се върши с инструмента на Божието Слово. Защото Божието Слово е остър меч. Освен това, то е и балсам на душата. То отнема разочарования, успокоява тревоги, заменя тъгата, унинието с радост. Той е светилник на носете ми и веделина на пътеката ми. Днес Божието Слово насочва нашето внимание към въпроса дали изпитваме радост, когато общуваме помежду си. И по-конкретно, можем ли да си доставяме радост? Можем ли да бъдем самите ние причина за радост на останалите брати и сестри? Не само проповедника, не само ръководството на църквата, всеки един от нас да бъде причина за радост на останалите. И пак нека да си спомним думите на апостола. И така, ако има някое насърчение в Христос, или някой отеха в любовта и общение в духа, или някое милосърдие и състрадание, направете радостта ми пълна. Като имате една мисъл, като стоите в една и съща любов и бъдете единодушни и единомислени. Не правете нищо от партизанство или от щеславие, но със смирение нека всеки счита другия за по-горен от себе си. Не гледайте всеки само за своето, но и за ползата на другите. Според тази молба, посланието към Филипяните, апостол Павел моли тях да направят радостта му пълна. Защо? Можем да се досетим. Апостолът е в затвора. Той очаква присъда и не е много сигурно дали ще го освободят или ще го екзекутират. И затова той има нужда от радостни новини. Поне радостни новини от църкви, в които е вложил душа и сърце, за да ги основе или да ги укрепи. Той се тревожи за църквите, които Бог е създал чрез неговото служение, и изобщо за цялата видима църква Христова, която по това време едвам поправя снага между религии, закоравели от векове в онзи езически свят. Кое е могло да стане причина за радост душата на апостол Павел? Ако внимателно се гледаме в този текст, ще открием две основни причини. Едната е, която идва от Бога. Той просто би искал да чуе, че Бог действа в тази църква. Че Бог продължава да действа в тази църква. Суверенният, триединен Бог не е оставил това, което
апостол Павел е посадил някога край един поток в Филипи и в дома на търговката Лидия. Има неща в живота на църквите, които само Бог може да направи. Живота в църквите. Той, който избира хора между всички, които чуват благовестието, спасява и създава с тях живи и успяващи местни църкви. Но понякога Бог позволява местни църкви да угаснат. Защото техните водачи и ръководно тяло са живели без посвещение и без отговорност, без готовност за жертви Христовото име. Апостол Павел очаква добри новини от Филипи. Очаква новини за продължаващото благодатно действие. И ако се вгледаме в текста, той очаква продължаващото благодатно действие на Триединния Бог, на Светата Троица, лицето на Божия Син Исус Христос, на Бог Отец, източника на любов и на Духа, на общение, Святия Дух. Настроението в цялото послание към Филипяни стои уверено, че по негово време тези очаквания са били напълно оправдани. Божието действие в църквата в Филипи по това време е било безусловна причина за радост и насърчение и утеха. Искам да ви споделя, че аз съм убеден, че и днес благодатното действие на Светата Троица е реалност в Първа евангелска църква. Въпреки проблемите, въпреки някои трудности, аз съм убеден, че Бог действа в нашата църква и дава живот на нашата църква. Сега, може би, знаете, че църквата в Филипи не съществува, той и градът Филипи не съществува, а или съществува само като музей, резерват. Но пламъкът на Евангелието не е огаснал в онзи край, а има живи църкви в съседни градове, като Драма, като Кавала. Така че, ако Божието действие застине на едно място, то се прехвърля и предава на друго, защото църквата Христова не може да бъде унищожена. Друга основна причина за радост зависи и от нашето лично посвещение. Нашето лично посвещение зависи на първо място от нашата лична връзка с Бога. Имаме ли? Тогава можем да станем причина за радост по много начини. Павел споменава някои конкретни неща. Милост и състрадание. Какво обширно поле и възможности да зарадваме някого с милост, състрадание, да отидем при някого в нужда, в Христовото име. Ако можем с нещо да помогнем, да помогнем. Ако трябва дори само с една дума в Христовото име. Споделяне и изразяване на обича ни към други. Пак ще кажа, една дума казана с обич, с любов, топли и причинява радост. Радост в сърцето на някой, който е угрижен или обесърчен. Единомислие. То не означава еднакво мислене, но мислене в една посока, която е Христос. И когато мислим в една посока, която е Христос, дори да имаме различия, и по-добре е даже дори да имаме различия, но в диалога ние се приближаваме.
доближаваме или се допълваме. И това предизвиква една изпитана в църквата реакция на радост. На радостно общение. Смирение. Отдаване внимание и почет на братята и сестрите, независимо от тяхното положение в църквата и в света. И аз искам да ви кажа, че гледам с особено смирение тези братя и сестри от църквата или пък хора отвън, които идват всеки ден на социалната кухня. И това ме смирява. Отказ от себелюбие ще слави надменност. Мисля, че става ясно за какво става въпрос. Когато се държим надменно, ние огорчаваме, нараняваме другите. Противодействие на всеки опит за създаване на групировки и партии в църквата. Апостол отговори против така наречената партизанщина. Противодействие на всеки, който говори лошо против някой друг от църквата. И апостол говори за това, когато браним собствените си интереси и ги защитаваме, това не е лошо, трябва да го правим, но да се съобразяваме и с интересите и мненията на братята и сестрите от църквата. И да го казва така. Не гледайте всеки само за своето, а всеки и за чуждото. И пак ще кажем, можем да намерим главната причина за радост или главната причина да преодолеем унимието, безразличието в силотата на живота. Като приемем Христос и като уповаваме на Него. Да приемем същия дух, който беше в Христос. Аз не мога да ви предложа нещо по-сигурно. Не мога да направя нещо по-добро, с което да ви зарадвам, освен да ви предложа да приемем Духа Христов. Имайте същото съзнание, което беше в Христос Исус. Имайте в себе си същия дух, който беше в Христос Исус. Тази фраза завършва запетайка. И по-нататък апостолът обяснява в какво се състои този дух, това съзнание. Но само до тук този, би казал, притаен с дъх, призив, е достатъчно силен, за да ни накара да се зарадваме. Щом като Божието Слово ни призовава да приемем Христовия дух, това значи, то ни призовава да станем като Христос. Ние имаме правото да станем то дух и съзнание като Христос. Да носим аромата на Христовото присъствие. И в случая апостол Павел издига мисълта ни над тези конкретни задачи, които си остават за нас, но той ни издига нагоре. Да се съединим с Христос по дух. Защото именно Христос се молеше в онази молитва вечерта преди да бъде предаден. Както ти прати мене, Отче, в света, така и аз пратих тях в света. И не само за тях се моля, но и за онези, които биха повярвали в мене чрез тяхното слово. Да бъдат всички едно. Както ти, Отче, в мене и аз в тебе, така и те да бъдат в нас,
за да повярва света, че ти си ми пратил. Единството на църквата не е само цел. Личната ни връзка с Бога, единството ни с Бога не е само цел. И двете са насочени към изявяване на Божията слава. И славата, която ти ми даде, аз я дадох на тях, за да бъдат едно, както и ние сме едно. Славата на Бога е славата на единия истинен Бог, който е в три лица, всяко със собствено име, с единосъщна божествена природа. Неслитни, но и неразделни във воля и действия. И когато приемем с вяра Христос, ние се отделяме от покварата на света, за да се съединим с този величествен Бог. Ставаме едно с Бога. Не по заслуги, но по благодат, по милост. И имаме мир с Бога, имаме мир с царя на царете, ставаме Негови синове и дъщери. Божието слово ни предупреждава, че Неговото царство е на път да се изяви в цялата си пълнота на земята. Много скоро. Много по-скоро, отколкото когато в началото е било проповядано. И Христос открива още нещо, което е много радостно. Божието царство е вече сред нас, в сърцата и душите на вярващите и в делата, които те вършат на земята в Неговото име. Дела на правда, ако щете и чисто в материален израз. Жалони, които поставят основите на идващото Божие царство. Вече ги има. Всяко предприятие изпитва тези служители, които искат да постъпят на работа в него. Всяко предприятие има изисквания към служителите си за дисциплина на труд и правила за взаимоотношения между служителите и ред на подчинение и съподчинение. Успяват тези предприятия, в които този ред се спаса. Тези неща не са само плод на дългогодишен опит на фирмите, а отражение на Божия ред в творението. И по някакъв начин мога да ни подсетя, че ако искаме да бъдем одобрени от Бога работници, трябва да запазим Христовия дух и своето подчинение на Христовия дух. Трябва да пазим единството в църквата. Да го пазим не безкритично, поставяме на първо място интереса на целостта на Христовото тяло. Нека изискваме и от пастири, и от служители, и от всеки член на църквата да носи своя кръст и своята отговорност. Но готови ли сме да подложим рано под този Негов кръст? Нека не се оставяме да бъдем увлечени от собствените си разочарования или от собственото си красноречие, а да преценяваме кое съдейства за изграждането на Божието царство. Кога и как да изобличаваме, кога и как да кажем не, трябва да се научим понякога да казваме не. Същевременно нека всеки от нас се огледа кого и как да утеши, да насърчи, да прояви милост, приятелство и братска любов, като се стремим по-често да казваме да. Защото казването да причинява по-често радост. Нека кажем не на греха и кажем да на Христовия дух. Тогава ще забележим, че радостта да идваме на църква ще нарасне. Тогава ще можем да изискваме от другите братя и сестри. Не искаме да ви зарадваме. Вие направете радостта ни пълна. Амин. Господи, прекрасно е да те познаваме като Бог на радостта. Те молим,
Твоя дух да я възпламени в нас трайно. Заради името си. Амин. Жарницата кафе, защо не, също е отворена.
ако се интересува от музея на евангелските църкви, нека да попита някой от ръководството, дали може да бъде, да му бъде показан. Веднага след това богослужение, настоятелството ще се събере едно кратко заседание в книжарницата, за да обсъдим един ремонт, който е книжарницата също така, обсъдим и за и остъкляването на външните решетки. Между нас е един прост приятел, художник, който също ще ни даде своя съвет. И сега, нека да намерим песен 389-та. Времето, което ще бъдат събрани даренията за Божието дело на това песен. Песен 389-та. Радвам се аз. Църквата, народа ми и Христовата църква по целия свят. Амин.